Здравей, админе, гледай какво става. Момент само да се ставя айтемите. И сега ще изляза на PvP и да ти покажа как летят и какви хакове са. Къде си? На War PvP съм, що проблеми? Гледай! О, човек, маля, аз да видим със сина. Сега някой ще офлайне. Ето ще купам как е гледате. Истина не разбира. Ти хак ли си, бе? Не съм. Много ясно да си казах да кажа. Ти... Коста! Мара, виж, кучки ли си? Бягай! Убиха, ама нищо, тям пак ще гледам. Бахта паса си на нещастенко. Тям пак да гледам за хаковете. Не такова, аз не ги е човек. Аз сега снимам, ще го пратя на админа после, ти какво си мислиш? Голям башен. О! Флайна! Браво на тебе! Браво, звездолете! Браво! О, биха ли те? Браво, звездолете! Боже! Айде, замина! О, има някакво мържа на PvP-то. Шшт! Аре, вижда. Айде, сега замина. О, го мятам, че няма. Хакерите заминават. Абе, няма цели, зове. Бълък. Аре, бе, някой няма да флайни пак. Флайни, кучи. Айде, флайки. За този човек ще умре, гледа. Аре, виж, някой няма да PvP-то. Има един, който ма цели, има нерви. Май се дупка ще умре, бе. Аре, умре, бе. Издру. Ето! Охо! Какъв флай удари, то с Аре, неща. умря. Бързо има легендарки на War PvP горе. Мога да дойда, че не умря. Колко легендарки? 62 легендарки. От този човек направо дойде и сванча. Къде се? Да. Але аз бягам с един хед. Аре, човек, даше ми дали големи да напиша кроме. Админе ти видя оня как флайна. Сега трябва да си заслужи бана. Сега ще има жал, ма не, направо бан. Бан или жал? Най-добре. Едно от двете. Абе, какво правиш, бе? Не може лаптопа. Абе, този дрис ли много ма нерви, ще го набие на хубаво. Ами, ще го брат се, че не хубаво. Тей. Ще го имам брат някога. Еми, админе, за сега няма тук хакери. Освен този. О, то сега ще реже го би. Опа. War PvP. Няма на ларпиите клетка. Не, там няма никой. Ама аз съм там, бе. Да, бе, какво ще прави? На PvP-то има хакери. Няма на ларпиите клетка, няма. Ти хакер ли си? Не, за това съм. Така. Аз все още не виждам никой. Ай, не дей да на ларпиите клетка. Има ли някой там? Няма един, не дей. Не дей, чуй. Въка да ни идва. Що бе да му взема сега? Аз да вроди. Не знам ли кажа това на клип. Може ли леки меч? Добре, аз нямам. Къде се е, къде се? Чакай. Ама, кой се? Чакай малко. Път има яко. Базата. Нека пенкуй да мъчи. И Warp е на PvP. Охо, асасина скача. Гледайте хакера. Оригинал. Warp PvP. Аз съм на това, който не знам дали ще умре. Къде се? О, който удари? Ти да искаш да умре. Не, то с асасина. Бягай, ще убия, бягай. А чакай, аз не мога, аз не мога. Аз съвсем нищо остане. Гледай, бързо. Този бяга. За тебе, бягай. Видях. Аз после пращам на ретрото направо, на ретрото. Майко! Чек, този има някакво голяма машмагома, че ме убият накрая. Този голяма шматка, че... Зейпхора идва! Някаква, бягай.
А не, няма го, аз ще кажа кога ти идва. Аз ако мъча други видео. Оле, той ретрото много обича да желва и да бамва. А че той има една шматка, че бяга организатор си пълно. Аре, да крещите някъде умри, бе, да умри. Ей, ги двамата хакери на едно място. Чек избягането. Имаше една асафин. Ето го, гледай, че килаурата. Ретро ли? Не, Виктор го снимах като килаура. Майко! Уби го! Той е невидим, да знаеш. Бягай, уби го! О, че, баче, голям късмет има, че убих Виктор, браво, мене, ясно. Уби ли Виктор? Нямам по-сам, убих Виктор, да. Че, потен си убих Виктор. Това как ще го убил? Уби го! Виж очата. Пита, да ще кажа, така само го намеря, който не знам как го убих Вичо. Оле, да! Оле! Когато съм зла хита и човека умре. Не знам, че как го убих Вичо, само и помня ми трябваше. Явълк! Охо! Килауричката! Човек, и само спите на полченка и он е умрял ментално да го Ими възможно е. Нямаш на следващ. И иначе един сет. Имах сет. Пачек, само му чули как го убих яко, майко. Дай ми един меч, един сет. Аз имам сет, дай ми меч, дай ми елек и полшън. Няма четвърта. Ама дай ми и полшънки. Не, бързо. Дай ми и такова. И стрелничка. И невидимост. Аз съм на невидимост. Имам две, чакай. Спитка и невидимост. Аз нямам спитка, нямам. Аха, окей. О, легове. Чакай, да нямам бързо. Така. Сега ще снимаме хакери. Ела къде си, ела и бунта. Почек, Виктор, как го бих мана на тимейски на ние? Аз имам сет, бе. Знае, той е. Тебе скилвате как го биха? Да. Кото не беше тимейрки си. За тебе. Тук меч. Абе. Хайде на лов за хакери, дуда. Ще ни убия пак някакъв чест. Ти само ми кажи как убих този. Ето го Виктора дойде. Този не видим е в момента си малко там. Не, аз съм невидим. Аз съм невидимия. Бърна се, Ива. Ехе! О, тъга хилер, как бегай? Ехе, ко става, я гледай. Ехе! Как ли? А не, бе. Сега ще иди жаро. Аре, Викторе, изроде! Аре, флайне, бе, кучи сине. Точно умре, бе. Викторе, флайне, бе, кучи сине. Ехе, гледай, че Анчик много бака. Майко. Аз ще умра, бега. Ела, бързо бега, бе, че. Това е кола, бе. Абе, шмака, че кой ще бижу? Коса, не види. Викторе, как само умира, бе, тук? Неща се възвършва. Какво ще ти правят тея, бе? Какво ще ти правят ти? Избягай, бе. Чек, дъка килер, мали, бак, демича, би, значи. Как е? Ето го, ти го. Ти си в полума, чек. Ало, чуйте. Давай, тук съм. Ехе, как му отидат, бе? Ти си в полума. Дай, чек, сега, И това беше, отмине сега. Довиждане.